войната. Не може точно на два пъти да стои. Миналата война. Един път стои 5, че има много работа, другия път стои по-малко. Евреите в България живееха много хубаво, много добре. Разбирахме се с всички общности, които живееха в Пловдив, защото Пловдив, освен евреи, има турци, арменци, българи и който с когото се познаваше, бяха приятели. Да. Например, наше семейство имаше арменци приятели. Да. А у нас в махалата срещу нас живееха турски семейства. И всички отношения бяха добри. Обаче като започна войната и когато вече в Германия Хитлер взе цялата власт и започнаха гонения на евреи из цяла Европа навсякъде, естествено започнаха и отношенията с българските евреи. И постепенно положението се затяга. Докато в началото имахме право да излизаме през деня до 7 часа вечерта. За мен разхождаме се тук, там махала, до тук. Нататък вече главната не можеше да са, нямахме право да излизаме. Обаче след това, вече 43-та към края или кога, въвеждат 2 часа на ден право да излизаме. През останалото време трябва да сте вкъщи. Трябва да сме вкъщи. Значи сутрин от 10 до 12 да идем до пазара, да си купим хляб, да пазаруваме каквото имаме нужда и да се прибираме. Нямахме право да излизаме повече. А на работа, когато ходите? Там е работата, че не ходиха, нямахме право да работим. Нали? И това беше най-тежкото. И сега хората им забраниха да работят. И тогава започват нещастията, защото кой каквито скътани пари е имал, започва да ги харчи и да ги яде. И да оцелява. Да, и става много трудно. А пък аз, да речем, имах чичо лекар. Той тогава, преди тия събития, си имал кабинет тук в Пловдив. Обаче мобилизираха го и го изпратиха в едно бургаско село. И фактически бил мобилизиран. И с цялото семейство се е преместил там и там е работил. И така, и други лекари е имало, които са били мобилизирани по различни села, различни места, или без пари, или с малко пари. И по такъв начин живота на евреите, то в цяла България било така и в Пловдив. Да. И сега, 43-та година, може би пролета вече забравих, една сутрин чуваме, че се чука по врати, по къщи и на сутринта чак разбрахме, че една голяма част от евреите от Пловдив са арестувани, как да го наречем, но са ги накарали под строй, дето се вика, са ги завели, тук има еврейско училище. Но тогава е било взето от немците и казарма, на казарма са го превърнали, но в двора на училището са били арестувани не знам колко души, голяма група еврейски семейства от Пловдив. И са ги държали там от сутринта, разрешили им да си вземат по една бухчичка нещо за дрехи и за ядене и това е било. И сега, може би сте чували за голямата роля на църквата за спасяването на българските евреи. Те казваха, че шлеповете на Дунава били готови за да качат, а пък тук е имало на гарата влакове, които ще ги закарат към Лом и от Лом по Дунава някъде. И българи от Пловдив, които са имали
връзки с София и приятели на наши евреи тук. И те са свързали с София. И така или иначе дошла заповед от София всичките арестувани евреи да бъдат освободени. И наистина до вечерта или кога са били освободени, не се е стигнало до изселване на евреите. Обаче в София, докато тук в Пловдив останахме да живеем в Пловдив, то в София голяма част от софийските евреи са били изселени от града. Аз имах роднини, братовчеди там, които едни са били изпратени в Шумен, други не знам къде, в Северна България. Въобще всички софийски евреи са били разселени по различни места, докато пловдивските евреи си останахме тук, но, както ви казвам, трудно, без право на работа, с трудно за преживяване трудности. Вас накараха ли да отидете в двора на училището? Не, нашето семейство не. Сега ще ви кажа. Ние така го разбрахме. Арестувани бяха по-видни еврейски семейства. Те бяха, така да се каже, от по-богатите евреи. И тази възрастната тук, когато беше, майка и баща и нея, всичките са ги закарали в училището. Ние бяхме в по-забутаната част на махалата и нас ни напипнаха. Доста народ са били, целият двор на училището е било пълно, но нашето семейство не сме. Било е много страшно, защото преди всичко става посред нощ, нали, на разсъмване, чукат на вратата, чуват са бутуши, нали, разбираш, че е полиция. И като почват да викат, взимай си багаж и 2 филии хляб и тръгвай, нали, това е Стрес. А те полицаи като цяло са ги изкарали от къщите? Да, с полиция. После след това някакви проблеми имали ли сте или така се задържа положението? Така се задържа положението до края на войната. И после като свърши у нас всички ограничения ги вдигнаха? Да. Трудно. След това вече софиянци са се върнали в София след войната. А след това разрешиха вече да се пътува. То беше кратко, за 1 месец, може би. Страхуваше ли се? Вижте сега, на ония години, нали ви казвам, малко по-леко гледахме ние на нещата, даже успокоявахме нашите. Ти на колко години беше тогава? На 19, 18, 19. Бяхме ученици в гимназията. Сигурно знаете, че носихме жълти значки. Тук в България не носихме такива жълти големи ленти. Бяха изработени сега звездата на Давид е петолъчка. Да. И тази петолъчка е така едно кръгло копче, точно копче, и на това жълто и с черни контури, и с други черни контури беше изрисувана звездата на Давид, петолъчка. Да. И това нещо ние бяхме длъжни да го закачим на дрехата. Да се обозначите. Да, и така да излизаме на улицата. А другите хора как гледаха, когато влязоха ограниченията? Имам предвид, нали, нещо промениха ли си възгледите към вас или... Вижте сега, например, тия, с които бяхме приятели в една махала, не можеха да се сминат. Те напознаваха и от по-рано. В гимназията сега може да си мислили нещо лошо за мен. Ние бяхме 2 еврейки в нашия клас. Обаче се държаха добре. Продължихте да ходите на училище?
Ами, да, аз продължих, но класовете след мене някои не ги пуснаха вече. Но си спомням един случай, когато имахме право да се разхождаме и бяхме една голяма група приятели, така, момчета и момичета, и излязохме. Нали, там се движим. И през това време от тук идва една голяма група младежи, ние ги познахме, бяха легионери тогава. Легионерите бяха страшилище за нас. И като нападнаха, идваха нашата махала, така непознати, ама като навидат, че сме група евреи с значките, но нападаха. Значи е имало и хора, които са били много против. Да, имаше това. Бяха организирани легионери, които бяха направо на страната на германците.